Ето ви отново. Започва поредното шоу, но този път не по BTV, но по новопазарската телевизия. Започва шоуто. Новопазарец търси талант. Журито на шоуто беше съставено от едни от най-мразните хора в Новия пазар. Нашите водещи в предаването на новопазарска телевизия бяха собственикът на най-известните платненки в България, дори и на света. Собственикът на платненки обикновени. Вторият участник в журито беше собственикът на изоставената хлебопекарна в Нови пазар. Третият участник, може би най-важният от журито, беше собственикът на фитнес зала Охлюва. Малко. Кой малко? Здравейте! Отново сме нашето любимо предаване. Това е първи участник в нашето предаване. Как се казваш? Ага. На колко години си? Ага. Какво ще представиш? Ага. Уети. Това беше черпателно. Ага. Отново се връщам след рекламите в нашето шоу. Как се казваш? Иван Иванов, банката. Какво ще представиш днес? Аз ще танцувам. Какъв стил ще? Чакай, просто късно падне. Фристайл. Благодаря ти. Очакваме твоите спомени. Да, бе. Ето го и следващия участник в нашето предаване. Как се казваш? Здравей, казвам се Мишо, викат Гошо. Какво ще представиш? Се нацепвам. Мисля, че мога да ги бия, но не съм сигурен. Мислиш, че ще станеш победител в нашето шоу? Вафли Гошо, генерален спонсор на предаването. Фитнес зала Охлюва. И ето ни отново връщаме се в предаването на пазара с търси талант. Това е първият ни участник. Здравей. Само Халиш казваш. Аха. Ако може само да ви кажа, в това предаване участвам при положение, че не съм циган. Добре. Разбрахме се, нали? Какво може да правиш? Ами, мога да седя на един крак, мога да седя и на друг крак, понякога мога и върху тях и без тях. Да. А основният ми номер е да пея качина. Това е добре. Да. Даже ще ви демонстрирам малко. Музика. Знаеш ли леко ме дразниш, хубав си, но се натрапваш с твоето его огромно и момченце. Много ти знам. Ами основно това беше. Да. Това е добре. Да изчакам навънка, кой ще казва? Да. От От тук или сцената. оттам? От тук или оттам? Лявата. От там. То виждаш. Довиждане. Аха. Приятел идеш. Ето, че дойде лети да излезе на сцената Иван Иванов, Ванката. Здравей. Здравейте. Как се казваш? Иван Иванов. Иван Иванов, банката. Смешно ли ти? Малко. Добре. Какъв е твой номер? Аз ще танцувам. Какво ще танцуваш? Какъв стил? Мога да се каже фристайл, понеже няма точно стил за... А мислиш ли, че си добър? Моите да ви кажа, че съм специален танцувам. Добре, покажи какво можеш. Аз само да попитам от кой град си? От Нови пазар. Добре, екшен. Благодаря за участието. Моля напуснете. Валете на третия ни участник да излезе на сцената. Здрасти. Здравейте. Здрасти. А вие... Как се чувствате днес? Да. В форма.
Вие как сте? Виждам, занимавате се с Културизъм. Не. Културизъм? Да. Какво ще ти да Това правиш? беше втория ми избор. Сега ще я покажа на цепане. А добре ли се нацепвате? А Да. на болни ще спай повече? Не. Добре, почвай. Почне. Да, това беше достатъчно за днес. Но да представя ако може да самите сега. Да, да. Ама ако не може. Трава. Моля, Айде, моля, да напуснете сградата. Да, има качество. Но не е циган, не е циган. Да. Това е изключено, това е изключено. Беше добре. Абсолютно. Ама не, деца, това ще беше много просто. Ама не е циган, Да, да. не. Той не е. Не. Ама он е деца, нацепваш как беше? Аз бях до туалетна това. Нацепи се, нацепи се. Твърде много мъжко според мен. Наистина. Ама не е Ама циган. беше добър. Ама не е циган. Той може да спечели. Ама и може да циганина, циганина, който не е циганин, може да спечели също. Няма да кажа. А Джексъна не. Аз мисля, че Той не ми харесва. всички бяха добри и трябва да продължат. Но не бяха циган. Да. Да. Всички от участниците си трепнат да разберат кой ще бъде победител в първият сезон на Новопазарец търси талант. И сега след гласуване ще разберем кой е победител. Ето го и него. И победител е тук. Мишо, на който му викат Гошо. Вау! Поздравления. Сега може да се надлече на вашите позиции. Ама да ставам тук при положение, че не съм... И победител в нашето предаване е Мишо, на който му вика така, но се казва Гошо. Конфети. Участник в нашото шоу. Здравей, как се казваш? Иван Иванов, банката. Благодаря ти. Абе, виж си Петър! Мага Съм в нашото шоу. Здравейте. Това е първият участник в